Така. Извинявайте, че закъсняхме, обаче заради зимата предполагаме, че много от вас ще дойдат малко по-късничко и затова така, да си подсъдите малко, да си починете. След това сложно задърстване. Сега, първо не сме се виждали отдавна, може би с много от вас не сме се виждали изобщо. Затова ще мина много набързо за това кой съм аз и що ще ви занимавам с глупости. След това ще ви минавам с глупости и след това се надяваме вие да се включите и глупости да станат наистина грандиозни. Така че Startup Bootcamp, това е инициатива на Startup фундация, в която ние се опитваме да говорим много глупости на хора, които искат да ги слушат, които са свързани с стартирането на собствен бизнес и така намирането на някакъв по-нормален и алтернативен начин да се оправя човек в този живот. Ние в Startup сме твърдо убедени, че това е начина, като пробвате да правите ваши проекти и ваш бизнес, а не ходите да работите с някой друг. Bootcamp сме го кръстили, защото това е като ние лаги да си гледате телевизията, дето ги карат да скачат, блъскат ги в кръвта, изкарват ги в тежи се предоставя и им крещат гадни неща, докато най-накрая смисъл от нея хората не се стреснат, нали? Така ни извикат техните умения за оцеляване на преден план, така че и ние така ще правим. Аз няма да ви казвам, но по принцип ще си позволявам да говоря, как да кажа, нецензурно и свирепо за нещата, за които смятам, че са необходими да ги осмислите по-сериозно. Казвам се Станимир Милев и се занимавам с стартъп от няколко години вече. Бекграундът ми е човек, който 10 години се оцелява и се изхранва с собствен бизнес. Къде успешни, къде успешни, някой съм ги фалирал, някой все още не съм успял. Старая се много по всички параграфи и така смятам, че мога да споделя малко от много скромен опит с вас. И може би да ви предизвикам така някакви основни въпроси. Няма да се опитвам да давам много къл. Имате бели книги за тази работа, където може да прочетете много по-смислени неща от много по-умни от мен хора, но както се казва, ако дигнем правилните 3 въпроса тази вечер, може би всеки от вас ще си тръгне тук с нещо. И така, темата на днешния bootcamp всъщност ще бъде bootstrapping. Ще питате, какво става с тия бутуши, вие сте и наблъскани навсякъде. Аз много се извинявам, така прекарах една седмица в разсъждение как би трябвало да звучи bootstrapping на български, не можах да мисля нищо. Всъщност bootstrapping трябва да е някакво действие свързано с извързването на бутушите, представете си кубики. Много така военно и милитари се получава цялата работа, но понеже bootstrapping като термин, който ще използваме тази вечер, мисля не съществува, няма на български език, затова ще се позволите да го наричам bootstrapping до края, надявам се. С ваша помощ може да намерим нещо, което да е смислено. В общия случай, bootstrapping ще ни даде отговор на това как може да направим бизнес без пари. Сега, ще кажете без пари. Аз искам първо да ви задам един въпрос, който звучи по следния начин. Какво ви спира вас, и мисля тези от вас, които още не са започнали, какво ви спира да започнете вашия бизнес? Давайте първите неща да ви хрумат. Какви са нещата, които ви спират? Някакви идеи? Време. Нямаш време. Някой друг? Вие сте го стартирали още. Като го стартирате и почнете да продавате, това тогава ще ви бъде проблем. Съгласен съм, обаче трябва да го... Това все още не ви е проблем, докато нямате бизнес. Начален капитал, добре. Пари няма. Нямаме клиенти. Какво друго нямаме? Нищо нямаме. Давайте, много лесно. Нямаме връзки, нямаме контакти, не познаваме правилните хора, нас не ни познават. Не изглеждаме достатъчно сериозно, нямаме знания, не сме завършили нищо в Станфорд или в Харвард. Нямаме пари, нямаме много пари, малко нямаме и още повече пък никой от тях ни трябва. Добре. Надявам се, към края ще сте по-наясни за това, което нямам. Така. Всъщност, аз съм говорил с много и от вас и с много хора, които са имали на нашите конференции, които сме си говорили стратегия на бизнес. Чувал съм абсолютно всякакви оправдания, що се отнася до
до стартирането на бизнес. Едно от последните, които чух оня ден, беше и тук, ако знаеш къв сняг наваля. Което ние ще се опитаме да го направим, къв сняг наваля, ако знаеш. И което много добре се връзва с днешния ден. Така че оправдание има в смисъл причини, не оправдание. Причини има много, поради които не можем да стартираме нашия бизнес. Обикновено те са свързани с догмата в бизнеса, която казва така, значи, за да правиш бизнес, ти трябва първо някаква много гениална идея. Но трябва да си направил супер, ако не е следващия, въобще не го подхващаш, защото ние за какво се борим. Другото нещо е, че ти трябва пари. Мисля, без да имаш пари няма да стане, защото виждаш, че всичко е адски много скъпо, как беше в магазина сиренето било с пари. И общо взето, дет се вика, един офис дори не може да си вземеш, какво остава за една секция секретар, която винаги си представя, че трябва да имаш като шеф на голяма фирма. И всъщност трябва да ти правим връзки и всички неща може да ги обобщим като правилните ресурси. Това е догмата в бизнеса, която може би всеки от вас, който си мислил да прави някакъв бизнес, е сблъскал с това нещо и си казва, аз съм никой, ако тръгна да продавам компютри, като не познавам никой, който прави компютри, мене кой ще ме вземе, кой ще ме вземе сериозно, или примерно ще ми трябва много пари за завод, те да ги вземат тия пари за завод, не мога да направя завод. И в повечето случаи сме стигали някъде до там да си кажем, някой хубав ден, като изработя няколко милиона от моята дневна работа, от 9 до 6, може би ще инвестирам в софтуер бизнес. Така, оттам, общо взето, как са ми учени да берете книги, колко тези от вас, които са ги чели да берете книги и са ходили, примерно, които са имали щастието, като мен ходят в икономическия университет, да не споменавам имена, са ги учили и може би са чели някак, защото ето и това да са ги учили, но така споменали са как се прави бизнес и всъщност стандартният подход за стартиране на бизнес горе-долу би трябвало да звучи по следния начин. Това е мината на времето, т.е. една точка стартиране, в тази сме милионери вече. Би трябвало да се случи по следния начин. Намираме някакъв проблем или създаваме концепция за продукт, т.е. мислим какво ще правим. Примерно ще правим мишки. Ще правим дистанционни. Ще правим дистанционни за компютъри, презентаторски, много готини, така обаче не да изглеждаш като това не е, обаче да са за PC. И измисляме го този продукт, след това пишем бизнес план. Пишем поне 100 страници бизнес план, това ще правим, това ще правим, оттук ще вземем пари, оттам няма да вземем пари, това са и таблиците. На 47-я месец, третата година, ще имаме толкова приходи, толкова разходи, ще сме уволнили толкова хора и ще сме продали толкова количество дистанционни. И с този бизнес план отиваме при няколко инвеститора, така си ги представяме, и на митинг събираме, дай Боже, давахме пари или банката ни дават заем, за да изпълним този бизнес план. След това, като вземем заема, така си го закачим, така да ни виси една ловна топка на врата, се заравяме с много хора, пари и време и произвеждаме продукт. И след като произведем продукта, това нещо, отиваме, го пускаме на пазара и чакаме да видим какво ще стане. Това е стандартният начин за правене на бизнес. Това е на мен първо, като си кажем стартиране на бизнес. Добре, ама както вече ви питах, какво става, ако нямаме пари, ако нямаме супер гениални идеи, които ще променят света, ако нямаме опит, знания, нямаме идея какво правим заобщо. Какво става, ако ни се поемали? Също много от нас не се поемали. Сега има хора, които могат да влезат в казино и да проиграят всичко на едно завъртане на рулетката, обаче много от нас не са склонни да разполагат така живота си. Какво става, ако не сме сигурни в това, което сме си измислили, сме някаква готина идея, обаче сега не знаем, това може да се работи, може да не се работи. Някакси не ни си иска да вкарваме по спестяването на баба си и дядо си в тази цялата работа, защото горките хора се крепат трудно. Имаме какво да губим. Сега, ако си на 20 и детски живот е до колени и всичко, което притежаваше бутилка с минерална вода, е лесно, обаче ако си на 30 имаш 2 деца и ипотека, къща, изплащане и какво си, тогава нещата определено стават по-скоро. И всъщност, може някой от нас просто да си мисли, че има по-умен начин това да направим. За всички тези отговори, аз ви давам хапчето, което е bootstrapping.
Bootstrapping може да го наречем една малко по-различна стратегия за стартиране на бизнес, от тази, която вече току-що дискутирахме, сега ще видим каква точно и гениалната замисъл зад нея. Така, първо ще се опитам да обясня какво е Bootstrapping. Значи, като дефиниция, Bootstrapping е някакъв самоподдържащ се процес, с който няма нужда от някаква външна намеса, за да се изпълнява нещо, като перпетуум мобиле трябва да или в бизнеса стартира на бизнес без външно финансиране, т.е. да стартирате бизнес без да вземете пари на заем от дори от баба си. Което звучи добре. Как може да стане това нещо? В оригинал, между другото, това излиза от книгата за Барон Мюнхаузен, си гледали филма, където той попадна в блатото с кони и понеже няма какво друго да направи, се хванал така за главата и си изтеглил заедно с коните и се спаси от сигурна смърт. Горе-долу и ние това ще се опитаме да направим. Сега, на вид изглежда невъзможно, но вследствие се окаже, че почти толкова невъзможно. Но има вариант. Така че представете си, че за Bootstrapping е стратегия, която е самоподдържаща се, няма нужда от външно финансиране. Как може да стане? Така, нали, мислиме big и стартираме small. Тоест, имаме някаква идея, всъщност. Нека първо да префразираме долната, пречупена през Bootstrapping стратегията и да видим как би звучала тя. Намираме проблема за решаване и ни тръгваме там. Намираме проблема за решаване, валидираме бизнес модела. Значи бизнес модела, за тези от вас, които знаят какво е бизнес модел, за тези, които не знаят, ще кажа да думи. Бизнес модела е начинът, по който вие правите, който вашия бизнес печели пари. Да речем, Apple правят iPhone, но техният бизнес модел е да печелят като имат App Store. Тоест iPhone е затворена система, където вие не можете да слагате да си даунлоадвате програми, можете да ги закупувате само през App Store, където хиляди девелопери произвеждат всеки ден невероятни неща, продават ги там, то е win-win-win situation за много хора и се печелят страшни пари, защото това е бизнес модел. Те печелят там много повече. Продали са 40 милиона iPhone, имат над милиард и 700 милиона продажби за последната четвърт от 3 месеца, т.е. последните 3 месеца от 2011 година. Тоест, това не е въпрос какво вие произвеждате, въпрос е как печелите пари. Понякога, примерно, да речем, автомобилните компании продават автомобили, обаче те печелят от сервиза. Може да ви продават автомобили, просто да ги подаряват, т.е. да ви продават на себестойност и след това обаче да отидете да си смените гума, фари или какво си, да печелят адски много от нас. Така че, всъщност, бизнес модела, когато говорим за бизнес модел, не си представите продукта, който продаваме, а си представите начинът, по който печелим пари. Или всичките начини, по които можем да печелим пари. Така, да валиден бизнес модел би трябвало да бъде такъв, който печели пари, защото има такива, които не печелят пари, значи говорим за такъв, който би трябвало да ни носи печалба. И ни трябва някой да пазарува спечелените потребители. Значи, ако имаме проблем за решаване, които потребителите имат, те пазаруват, готови са да пазаруват и имаме валиден бизнес модел, който може да излезе на плюс, би трябвало всъщност да ни се случи така бизнеса доста успешно. И как това нещо се случва спрямо стандартния подход. Наши стандартни вече ви го показах. Сега ще ви покажа бизнес Bootstrapping, как изглежда и също това е разликата между стандартния и Bootstrapping подхода. Така, този по-хубав и дебел и син таймлайн, който очевидно е по-хубав от горния, не защото Bootstrapping е по-яка стратегия. Тръгвам от там, намираме проблема. Това, което ще обърна внимание обаче при Bootstrapping, докато по принцип бихме тръгнали с концепция за продукт, т.е. бихме измислили продукта. Да речем, проблема е какви си потребителите нямат какво да си сменят слайдовете, докато правят презентации и ние казваме, ще направим презентър. Тук откриваме потребителите, които имат общия проблем. Тоест отиваме при PC юзера, който да речем аз съм PC юзера и аз знам, че той има проблем, че няма с да сменя своя слайд и го идентифицирам като човек, който има проблем. Тоест тук аз още нямам решение за него. Не му казвам, виж ще предам презентър. Мисля, намирам ги тия хора, които имат проблем. След като намеря проблема, измислям бизнес модел. Тоест как ще печеля тази цялата работа. Още един аз какво ще правя? Презентър ли ще някакъв чип, който ще му градна в мозък и той ще ги контролира с силата на мисълта или какво ще, нямам никаква идея все още за тази работа.
Затова почвам да правя директно тест на пазара по един много такъв глупав начин, като например идвам, как се каже, Иво Драгомир. Идвам при Иво и той е PC юзер и му казва, Иво, ти сега, понеже всеки ден правиш презентации, кажи ми какво си представяш, че трябва да има. И ми казва, значи, аз искам писател, ето е штрак, не е така и да ми се сменя на това. Примерно, ти как се казваш? Да, Виктория обаче казва, не, значи аз искам да е червил, дето така и така, нали, и също да изглежда много добре към новата ми лилава дамска чанта кучи. И всички ви дават някакви различни отговори, от които вие започвате да си изграждате някаква идея за това как трябва да изглежда продукта и започвате да тествате продукта директно на пазара. Сега много е идиотско, как може да тествате продукт, който нямате, но ще ви разкажа една история. В TED мога да намерите един бич американец в Камбоджа. Той разказва, че той пък имаше една много интересна презентация. И той казва така, ние имаме идея за софтуерен продукт. Да речем, ще правим, измислили сме, че ще правим нещо, какво да бъде? Онлайн Project Management система. Обаче няма да правим Project Management система, защото това е твърде голямо усилие, има 100 000 такива и ние не знаем въобще какво трябва да правим, как трябва да изглежда, какво искат хората, това въобще не е ясно. Затова пускаме, първото нещо, което правим е пускаме реклама в Google. Когато казвам, цъкнете тук и си купете нашата невероятна Project Management система онлайн. Купуват някакъв домен, че все пак там трябва да води рекламата в Google и почват да гледат какво става. Ако хората цъкат, ако хората кликат на тази реклама и казват на този домен, това какво значи? Това значи, че има хора, които са заинтересовани от това, което казва рекламата. Което е добре. Значи от тук нататък те могат да преценят според това колко хора са кликнали и как са отишли на това място, могат да преценят какъв е интерес към техния продукт, който не съществува. От него няма този продукт, даже не са да наясно още какво ще правят. Оттам, какво става? В смисъл, Google рекламата ви е платена, т.е. кажете пари за нея, само ако някой ви клика на реклама. Т.е. ако никой не клика на вашия банер, там какво сте написани, то това ще ви струва 0 лева и също така ще е сигурна индикация, че никой не вижте продукт. Което значи, че вие тук печелите две. Може да спечелите в две посоки. Втората посока е, че няма да изкажете никой на лева, за да разберете, че идеята ви е изкапана. И второто нещо, което спечелите, е, че ще разберете колко точно хора и какви точно хора и с какъв профил, въобще, използвайки Google Analytics, примерно, като система, биха си интересували потенциално от вашия продукт. Иначе, като те стигат до момента, в който получават някакви кликове, които ги устройват, в смисъл супер, има интерес, какво правим от тук нататък? Значи, вие отваряте един Photoshop, който може, и който не може да отваря нещо, което може, и се дава една картинка, която ви изглежда като хубав фронтпейдж на вебсайт. На който пише, нали, казвате на този вебсайт, има едно нещо като бутонче, на което пише регистрирайте се. И така изглежда като наистина хубав вебсайт, който казва, това е най-готиния Project Management система, ние ще слагаме такива и такива фичери и почват да си измислят някакви глупости. Ще има, да речем, директна връзка с бази данни, ще има някакви експорти, ще поддържа и Apple, и PC, и нещо от Linux, и от нещо от Луната. И всичко изглежда много секси. В момента, в който цъкаш на Registration бутона, отиваш на една страница, която ти казва, извиняйте, ама ние сега в момента го разработваме този продукт. Оставете си е тук имейлчето, нали? И ще ви се обадим, вие ще сте първите, които ще искат които ще контактни. И пак пускат рекламата и гледат какво става сега. Значи потребителите казват на страницата. Те са се заинтересовали потенциално от техния продукт. Не знаят за какво става въпрос, виждат на страница някакви фичери и съответно решават дали да натиснат бутона Registration или Buy или там какъвто е бутона. Дали всъщност имат интерес те от този продукт, дали го искат да го вземат или не го искат. И отново си правят тест. В смисъл отново проверява цялата система как работи. Колко хора биха се заинтересовали от техния продукт и колко хора, попадайки на сайта, виждайки това, което те са им представили като текст, харесват този продукт и искат да си го купят. И ако те съберат достатъчно хора, които са готови да си купят този продукт, които ми напишат имейл и кажат, да, пичо, в момента, в който пусне този продукт, тая ми смисъл ще ви платя, примерно там $50 или колко си долара, за да взема първата бета версия на този продукт. В този момент те какво имат вече? Значи, те знаят какво трябва да правят.
знаят кой ще го купи. Имат хора, които ще го купят, имат имейлите на хората, които ще го купят. И сега оттук нататък, това, което му остава да направят, че да направят самия продукт. Намират си девелопери, разработват продукта, пускат го, по-настоящем това нещо работи и се радва на добро развитие. Това, което идва да покажем в цялата работа, че тук ние малко изместваме фокуса и вместо да правим продажбите, представете си, вместо да правим дори маркетинг, вместо да мислиме да валидираме бизнес модела едва и тук на тази стъпка, ние почваме да го правим като още когато нямаме самия продукт. Почваме да продаваме преди да имаме самия продукт. Тук вече правим продукт, когато имаме фидбек от хората. Хората могат да не кажат да кликнат на buy, могат да кликнат на знаете ли какво? Тия фичи си измисли не са точно много яки. Ние бихме искали да видим това, бихме искали да видим онова. Тоест, вие можете да кликвате много лесно това, защото когато променят, в смисъл, за вас това е променянето на стейтмента, който ви седи на лендинг пейджа, а не да преработите целият продукт, защото някой е казал изведнъж, че това не трябва да бъдат малинки, а трябва да бъдат тъпинки. И едва, когато вие вече имате потребители, валидиран бизнес модел, имате продаден продукт, имате готов продукт, тогава набирате инвестиции. И това най-тъжното нещо в цялата работа, че точно тогава на вас най-вероятно изобщо не ви трябват. А най-хубаво да се набирате инвестиции, когато не ви трябват. Хората дават най-много пари на тия, които не им трябват. Повярвайте. В смисъл, когато ви трябват, никой не иска да ви дава. Когато не ви трябват, всички се разсипват през глава за вас. Така че в най-общо казано, за да обобщим бутстрапинг подхода към стартирането на бизнес, ще го наречем последния начин. Опитваме се да стигнем на пазара, да достигнем пазара преди да има какво да предложим на пазара. Преди продукта атакуваме пазара. Опитваме се да си говорим с него, правим предложение към него. Може да не е сега. В този случай говорим конкретно за софтуер, което ще ви е много по-лесно. В много от случаите ще трябва да направите. Имаше една много чудесна история, която винаги разказвам, свързана с Бил Гейтс който си седял в Харвард и отвори там списанието за млад, не знам какъв изобретател, и видял първия персонален компютър и си казва, това е супер, аз ще напиша софтуер за този компютър и ще направя и пари. И се обадил на тия да го произвеждат и те го поканят среща и отишли, говорили си, стисали си ръцете, той им продава операционната система, те казали супер и после обаче последствие по-късно казва, че нито те имали компютър, нито той имал софтуер, нали? Те просто били да правят едно такова, да го снимали, да изглежда като компютър, тотално с нищо вътре, да видят хората как ще реагират на тази снимка. Получили много яка отзив от публикацията в списанието, тогава решили да го сгубят и да го направят. А Бил Гейтс се прибрал в Харвард, в общежитието и си казал, добре, пичове, дайте да пишем DOS, защото продавахме. Така че, всъщност, bootstrapping не е нещо ново като концепция, това нещо се прави от много компании, може би повечето големи компании са започнали така, и Apple така са започнали там през гаражите. Със сигурност е система, която би могла да бъде приложена за почти всеки един бизнес. Може би не е чак толкова красиво и елегантно, както в софтуерния, но със сигурност може да се направят някакви прототипи, може да се направят някакви добре изглеждащи снимки. Идеята в цялата работа е, че чрез кратки итерации отиваме на пазара, показваме нещо, получаваме фидбек, показваме още малко, получаваме фидбек и така стигаме всъщност до конкретни продажби. Другото нещо, което се оказва, че хората си умират да си купуват нещо ново, което няма. Мисля, има хора, които си плащат новия iPhone 3 месеца преди въобще да излезе на пазара. Така че, реално, се замислите, не е невъзможно да продадете нещо на някой, което вие все още не сте произвели. Стига след това сте много сръчени. И разбира се, стига той много да иска. Сега, за стратегията, нахвърлях едни много... Днескашната ми презентация е крайно скучена, няма никакви картинки в нея, за което се извинявам. Но така, нахвърлях някакви основни точки за bootstrapping стратегията, как можем да я изпълним. И в смисъл, по-скоро ще разсъждавам с различни техники, колкото да ви дам цялостна картинка. После ще ви кажа къде може да прочетете някакъв малко по-смислен текст по въпроса. Сега,
много е важно, когато стартираме компания с bootstrapping стратегия, защото реално можем да кажем, че bootstrapping стратегията е менажиране на кешфлоу. Значи, кешфлоу всъщност парите, които влизат при вас, парите, които излизат при вас. На най-прост език. Това означава кешфлоуто, а не печалба. Тоест това не е счетоводна и печалба, това не е на хартия как изглеждат нещата, не е колко сте продали, колко ще вземете и всъщност какво ви казва вашия financial statement на края на годината. Кешфлоу са наистина с какъв кеш имам аз в джоба и какъв нямам, в случая нямам никакъв. Но за да ви покажа цялото движение, но всъщност идеята е, че трябва да си, всъщност когато bootstrapвате вашата стартъп компания, трябва много добре да си менажирате кешфлоу, защото по презумпция ви започвате с 0 лева. Значи, за да имате нещо, което може да направите, може да започнете и с 500, и с 1000, пак не се брои. За да направите някакви стъпки от тук нататък, вие реално трябва да продадете на някой нещо. Когато продадете на някой нещо, те ще ви дадат пари, те ще влезат във вашия кеш, при вас, вашата каса, и оттам нататък ще излезват най-вероятно, за да може да произведете това, което сте продали. Така че правилното менажиране на кешфлоу в bootstrapping е абсолютно, как да кажа, съдбоносно това дали ще успеете да го екзекютате добре. Отправено имам предвид за какво ще харчите пари, за какво няма да харчите пари, защото като почнете бизнес, за много неща ще ви се иска да харчите пари, а няма да разполагате с много такива. От тази гледна точка трябва да планирате отдолу нагоре, а не отгоре надолу. Обикновено хората планират отгоре надолу, примерно да речем, представете си следното нещо. Ще продавам телевизори в Китай. В Китай има еди колко си милиарда човека, 1% искат да има телевизори, което прави еди колко си човека. От тях ние ще вземем 10% пазарен дял, от тях ще вземем по $10 на месец, ще ви спечеля толкова пари. И отивате това нещо в бизнес плана и казвате, за да спечеля толкова пари, трябва да изсипат тия неща, взимаме тия 10% пазарен дял и сме в джаза от всякъде. Планирането от долу нагоре при bootstrapping изглежда последния начин. Сега, вие казвате сега, за да произведа този телевизор, аз ще ми трябва примерно два механика, еди каква си пластмаса, еди какъв си екран да си купа, еди какъв си чип ще трябва да взема от Samsung, еди какво си. Тоест, вие започвате да мислите за конкретни разходи, които трябва да направите, за да произведете този телевизор и стигате до това колко такива бройки ще направите, колко бройки може да аутпутвате на месец, оттам какъв е шипинга в Китай, оттам как ще ги реализирате на пазара и оттам всъщност колко продажи ще имате и какъв реален приход ще имате на цялото това нещо. Обикновено много по-песимистична цифра от другото, но и всъщност и много много по-точен естимейт на това, което правите. Особено свързано с вашия кешфлоу, който си говорихме вече. Доставих после тестинг. Сега, това според мен е супер важно за bootstrapping, защото нашата естествена нагласа е, че когато ние тръгваме да произвеждаме нещо, вече продаваме, да речем това, ние няма да го пуснем на пазара, докато не сме естетически окей с него, докато то не функционира така, както функционира в нашите мечти, както го сънуваме в месеци наред. И докато това не стане, ние седиме и правиме тестваме подобрения и това нещо продължава някакви месеци наред и гълтацки много пари. Тук идеята е следната. Шипвате какво сте направили, след това ви връщат фидбек, след това ви го подобрявате, след това пак го шипвате, след това ви го подобрявате, след това пак го шипвате и така, докато стигнете всъщност до перфектния продукт. Това си има и съответните негативни последствия за вас. Най-вероятно някои хора, особено тия, които първите, които се получи продукта, няма да способност да стигнат от този факт. Тук е много важно да си отговорите на въпроса дали всъщност имате конкретно предимство пред хората, с които атакуват, с които се състезавате на този пазар. Тоест, дали това, че този продукт, примерно, е по-лош, да речем визуално или е по-чуплив или има някакви проблемни места, не е много важно пред това, че той дава по-добра функционалност от гледна точка на това, което се предлага в момента пазара. Другото нещо, което може да направите, което е хитро, ние между другото го правим с срока колко това нещо, е да започнете да шипвате или предлагате да продавате на лимитиран, на ограничен пазар. Какво значи това? Срока, когато почнем да изслушваме обувките, нямаме никаква идея как става тази работа, какви бои трябва да се ползват, това дали ще падне утре или други ден, въобще какви трябва да са тези обувки, които ще станат и всичко това предстоеше да бъде открито, обаче ние
Купих, влязох в магазин, взехме ни кецове, взехме ни кои, нарисувахме и ги продадохме. И това беше страшен провал, защото просто кашите и кецове се разпадали следващия ден. Обаче, това ни даде фидбек, за да можем ние да продължим напред, за да можем да правим нещата такива, каквито са, т.е. да достигнем 2 години по-късно до качеството, което сме достигнали. Какво правим ние? Ние продаваме в началото само в България. Мисля, качеството, което предлагаме, не е достатъчно добро, за да отидем да продаваме в чужбина. Обаче българския пазар, ми казваме си така, ако ние тотално обидим българския пазар с нашето лошо качество, това няма да е кой знае колко голяма загуба за нас, защото ние ще се научим в процеса и след това ще имаме да продаваме на големите пазари. От българския пазар, това, което се случва тук, трудно би стигнало до да речем, Англия и обратно. Тоест, може да ограничавате демиджа по някакъв такъв дори териториален начин, когато прилагате тази стратегия. Тази стратегия е гениална за производство на продукт, защото тя ще ви даде много ясно усещане за това какво искат хората, какво вашия продукт е хубаво и какво е лошо. И повярвайте ми, ние си мислиме, че е едно, а то после се оказа съвсем друго. Ние си мислим, че проблема са ни боите, хората ни казват, не искаме по-хубави кецове, измислям се. Така че ще трябва тук да се поборите малко с вашата така вътрешния подтик да не се излагате пред други хора и да почнете да предлагате продукта си, който независимо колко е съвършен в първия му етап, за да може да генерирате някакъв кеш веднага. Защото ако вие не започнете да генерирате кеш веднага, забравяте за bootstrapping. И най-вероятно забравяте всичко останало, ако нямате пари, откъдето да ги извадите. Така. Забравяте за професионалисти. В bootstrapping фирмата няма място за аз съм най-добрия пазар, от 20 години занимавам с това, искам 5000 заплата. Вижте, такива хора не ви трябват въобще. Те въобще в стартъп не ви трябват, но тези хора в bootstrapping компанията изобщо не ви трябват. Първо, че те ще искат повече, преди колкото вие може да си позволите. Те ще ви буквално ще ви пресушават целия кеш всеки месец. Най-вероятно няма да извършите много добра работа, защото на вас не ви трябва най-добрия. Вие така ли на вас ви е ясно, че ще ви трябва 10 итерации преди да мога да стигнете до правилния продукт. И който и да вземете, той ще се научи в рамките на тия 10 итерации. Между другото, добра идея е, ако продуктът ви е сложен, ако трябва да се инвестират пари за някаква техника, да стартирате по-далеч, да започнете като услуга, да стартирате някакъв как да го кажа на български, supplementary сервис, т.е. да започнете с нещо, което би било добре за вашия основен продукт, да достигнете до вашия пазар. Например, измислим си, ще правим iPhone, обаче почваме с кълъвчета. Защото iPhone е нещо сложно за направяне, най-вероятно ще не е много време и ресурси, нямаме пари, защото не почнем да продаваме на хората кълъвчета за телефони, просто те ще бъдат много готини с нашата марка и след това като продадем 20 милиона кълъвчета, ще почнем да продаваме iPhone за тях. Не знам дали е правилният пример, но мога да си представите също какво предвид. Откъде можем да почнем и къде можем да стигнем изграждайки тази стратегия. Това, което вече го захванах малко, е, че трябва да се концентрирате върху функционалността на продукта, не или услугата и каквото ще продавате, а не толкова върху формата. Защото за да докарате секси опаковка като тайна, най-вероятно ще ви трябва много време и много пари. Може да изглежда и грозно, пак да върши работа и ако няма такова друго на пазара, да сте да кинете. Както са правили не един и двама големи бизнесмени към днешна дата. Някой даже продължава да си го прави, въпреки че е много пари. Така че другото нещо, което трябва да правим, когато bootstrapваме компания, е много внимателно да си избираме битките, къде се концентрираме. Защото, какво се получава? В смисъл, ние винаги трябва да печелим пари като bootstrapна компания. Ние нямаме много ресурси, ресурсът ни е много ограничен, времето ни е ограничено, нямаме много хора, които могат да работят за нас. В повечето случаи, както разбрахме, не са някакви страхотни професионалисти, т.е. най-вероятно ще са бавни, некадърни и ще се учат първа и всичко ще бъде много сложно. Затова ние винаги трябва да печелим пари от нашия core competence, т.е. от това, което можем да си много добре, то е скил, който
всички са готови да платят за него. Мисля, това е яко нещо, което трябва да продаваме. Всичко друго, което правим отстрани, нали, на нас само ще ни взема повече ресурси и ние няма може да го ангажираме, за да привлечем повече кеш в момента. Така че много е важно да мислите точно в тази плоскост. Къде мисля как използвате компетенциите, които имате, за да реализирате продукта. Това е нещо много интересно. Защото ние го пробваме с Rockpoker. Мисля, че добра стратегия, особено за bootstrapping компания в началото. Да продавате директно на крайния клиент. Да избегнете там дистрибутора, реселера, холселера и не знам още какви други, които има по веригата, дребно и така нататък, защото по този начин може да генерирате първо, очевидно може да генерирате повече кеш. Второ, защото вие първоначално целта ви е да продавате, просто да продавате, не да продавате на всички много, където дистрибуторите реално биха могли да ви помогнат. Вие не можете да преговаряте с тях, защото нямате капацитет на производство, най-вероятно продуктът ви не е много невероятен. Тоест, има много причини, поради които ако се свържете директно с клиента, да речем през някакъв онлайн магазин, може да си направите, можете да продавате през eBay в началото, ако е продукт, ако е някаква услуга, съответно, може да постирате по телефон, интернет, така нататък. Тоест, много зависи от цялото нещо, но продавате крайни клиент, да, ще намирате по-малко клиенти, да, вероятно ще е по-трудно да им продавате, но пък за сметка на това, печалата, която ще генерирате, маржът, който може да взимате, е много по-добър. И освен това, ще имате директна връзка с крайния клиент. Тоест, той директно ще фидбеква, ще ви дава обратна връзка на вас, а не на някакъв дистрибутор, примерно, не на Walmart, където си купили вашия продукт, където това ще потъне някъде в нищо. Така че като за начало, това е много добър вариант да гоните крайния клиент. Това не може да го преведа на български. Understaff and outsource. Идеята да имате по-малко хора, колкото ви трябва и да ги гършите винаги много, както вероятно много от вас биват гърчени на работите, които работят в момента, и всичко, което ви е отгоре, да го аутсорсвате. Тоест, не скалирате екипа, не скалирате капацитета. Ако има едно златно правило, нали, ако не сте наполовина от това, което ви трябва, не скалирате. Поради проста причина, че всеки човек, който работи за вас на заплата е ужасен фиксиран разход, който вас ви източва всеки месец, независимо дали ви имате продажби или нямате продажби. В началото това ще бъде много голямо. Защото когато идват парите, вие вместо да отидете да си купите материали, примерно да произведете 2 пъти повече, вие трябва да извадите тия пари и отидете да ги платите като заплата. Да, верно, хората са работили и си заслужили парите, обаче на вас това по никакъв начин не ви добавя added value в вашата кешфлоу таблица. Така че тук абсолютно винаги и всичко, каквото можете, аутсорсвате. За малко ще поговорим малко повече за разходите, които се отнасят до bootstrapping. Другото нещо, което е много важно, е да не изпускате голямата картинка от поглед, защото всъщност идеята на bootstrapping е винаги си държите разходите на минимум, винаги си ги държите променливи и в един момент толкова може да се маничите в това да не харчите пари, че да забравите всъщност какво го правите. Нали, основно го правите, за да спрете да го правите. Нали, това е идеята. Това, което може би не уточних, е bootstrapping стратегията не е lifetime, т.е. това не е стратегия за целия живот на вашата компания. Това е нещо, което започвате в началото и правите с ясното съзнание да спрете да го правите, защото bootstrapping живот не е най-приятният живот на света. Има хора в залата, които сигурно ще го потвърдят. Много кръв се лее и със сигурност няма да искате да работите дълго време така. Според мен лично, не знам, може би така и от някаква гледна точка на опита, ако не мога да слезете от bootstrapping стратегия до 2 години, значи something's wrong. В смисъл, трябва да си просмислите бизнес модела или може би изобщо всичко, което правите. Никога не трябва да забравяте защо го bootstrappате и каква е целта на занятието. Така. Тук съм изразил още няколко начини, по които може да си улесните живота, докато правите bootstrapping, които са свързани с това, че отново идеята на bootstrapping е
абсолютно минимални разходи, никакви фиксирани разходи. В смисъл 10 лева трябва да плащате всеки месец, ако реално нямате продажби, рано или късно това ще ви пропърне. Всъщност, понеже си говорим за това как предавате един продукт, след това получавате обратна връзка, след това правите една такава итерация, един такъв флук, който го правите отново и отново. Всъщност, идеята е, че вие трябва да успеете да излезете от тази спирала на смъртта, преди реално да се стигнали до точката, в която вече не може да се позволите следващата итерация да се случи. Така че си я направя с времето и то доста гадно. Какво може да направите? В смисъл в реалния живот. Сега сме в реалния живот, имате си ваши идеи, какво може да направите? Първо нещо, което си основно направите, да почнете да работят вкъщи. Смисъл, хората, когато правят бизнес, много искат да си вземат офис, да изглежда като истинско. Хората много държат да изглежда като истинско. Проблемът е, че и офиса, и мебелите, и секретарите, това са много яки неща да ги имаш, но не и в началото, когато ще ви струват адски много пари. И няма да ви носят никакви продажи и никаква печалба. Запазете си работа в началото, не завярвам, че някой ще го напише в презентация, но запазете си работа в началото. Симеон Софронев не го виждам, тук няма го много. Примерно е човек, който основа MyTeam. MyTeam сайт за отбори, футболни, който спечели бели сайт на година. Така доста добре се развива. Който човек точно така си започва, в смисъл, той си работи неговата работа като неговия дей джоб като програмист, в компания получава добро заплащане, след това вечер копа, след това няма и хора, които го копат вместо него, всички пари, които изкарва от MyTeam, ги вкарва вътре, за да има екипи и така нататък. Но реално, понеже всички трябва да ядем нещо, нали, е хубаво да имате някакъв инкъм. И всъщност дневната ви работа би могла да ви го осигури. Стига, разбира се, това е някакъв ужасен конфликт на интереси с вашия работодател, нали? И да може да си позволите тая хамелеонщина, защото това значи, че почвате да работите малко повече от предвиденото. Мисля 8 часа през деня, след това 8 часа вкъщи, след това селския ден. Но това е вариант. Както вече казах, държите си разходите променливи. Според мен всеки един разход, който правите, може да бъде променлив. От гледна точка на това, че, например, трябва да ви конферентна зала. Единият вариант е да си вземете офис конферентна зала и да плащате наем. Другия вариант е да отидете, примерно, в BT House, като го отворите сега следващия месец, и да си взимате и да си плащате на час, когато ви трябва. Значи, реално, ако на вас не ви трябва тази конферентна зала, на вас не ви струва нищо. Ако ви трябва и да използвате, значи правите сделки, значи щом правите сделки, може да си позволите да отделите някакъв час за тази конферентна зала. Трябва да ви, да речеме, не знам, мислям си, трябва да ви машини, трябва да ви струк. Не си купувате струк, струва много пари, намирате някакви струки, но плащате и той ви работи това, което трябва да ви работи. Да, със сигурност ще ви е по-ефтино да ги притежавате, но не и в началото, когато всъщност не може да си ги позволите. Същото нещо важи за абсолютно всичко. Може да обвържете всичките си разходи, дори тези по производство с приходите. Като, например, се договаряте с вашите доставчици, да им плащате, когато ви вземете пари, те вземат някакъв процент от селса. Със сигурност това ще ви по някакъв начин обезкръви към печалба, но пък е вариант, с който вие може да работите без да извадите парите предварително. Така, набавете си безплатно каквото можете. Съжалявам, че господин Камесаров, че е виден член на стартъпа, го няма днес, той царства това нещо. Примерно него му трябва нова машина, за да даде на някакъв архитектурен проект и ми се обажда и казва, ти имаш една там бед някаква машина, да ми дадеш тук да ползвам за 2 седмици, още седи в него с 6 месеца. Така че това е вариант. Мисля такъв, трябва да можеш, трябва наистина да помислите за абсолютно всичко, което ви трябва. Първо, откъде може да го вземете, второ, не може да го вземете от някой, който го има, колко може да го носите и да не го връщате. Тоест, всички тези неща, които, например, давам ви за пример, вместо си купите бяла дъска, която сигурно струва купите 20 лева като тая, нали? Може да си пишете на прозореца с маркер и да си го триете и горе-долу работи. Ако залепите хартийка от външна страна, супер. И всъщност тук трябва да бъдете креативни, реално и да видите колко от всички тия неща бихте могли да ги пропуснете като разходи, за да си оставите пари за най-важното. Краудсорс. Също хубава българска дума. Сега, това е нещо много готино, без всичко може да ви помогне да си пазите, да си държите разходите ниско. Сайтове като Night Design си предлагат вариант, който може да, не знам дали има някой, който не е наясно какво е краудсорс. Идеята на краудсорс е следното. Влизам аз тук и казвам, трябва ли някой да ми напише, да ми преведе една страничка от английски на български,
5 човека дигат ръце и казват мога, дават ми някаква оферта, избирам сега с този, който ми е най-симпатичен и този, който ми е най-вероятно и ми върши работа и това. И има много сайти в интернет, които ви предлагат краудсорс услуги за каквото сетите. Да речем, най-най дизайн ви дава такава възможност за дизайн. Трябва ви ново лого, нямате никакви пари за лого, никой няма пари за лого, да си кажете дадете пари за лого. Влизате в най-най дизайн, вижте, трябва ви ново лого, имам 50 лева, който иска там каквото измисли, взимам го и си тръгва. Така че, доста приятни неща и избирате от един световно голям пул от артисти дизайнери, където съм сигурен, че дори да прегледате всички жълти страници в София, няма да намерите толкова качествени хора и толкова разнообразни като профил. Тоест, освен че ще ви излезе ефтино, също така най-вероятно ще ви излезе доста качествено. Има много възможност за краудсорсинг, зависи какво искате да краудсорсинг, така че това е винаги вариант, който трябва да мислите, като да ви е толкова. Мисля, мога ли да го краудсорсинг? Мога ли да събера 20 човека и да видя дали някой от тях не мога да ми свърши работа? Даже в момента мисля, че направих един сайт за код краудсорсинг, където влизаш и кажете, не трябва някой да ми кодне какво си и се намират някакви хора, пишат програми, лудници. Така, това е свързано с да бъдете си безплатно, каквото можете. От тази гледна точка, че хората, които са около вас и с хората, които познавате, не са най-ръчно, ще могат да ви помогнат. Разбира се, много ми се молите и им обещавате някакви приятни почивки като тая. Така че опитайте се наистина да се обърнете към всеки много и с каквото може да помогнете да се възползва това нещо. Защото понякога дори и това някой да отиде с колата до еди къде си да ви събере, примерно, печатаните флаери е супер ценно време, което иначе няма как да се спестите. Преговаряйте всичко. Значи, между другото, точно вчера го направих. Понеже, така или иначе, първоначално вие сте стартъп и сте бедни, използвайте. В смисъл, да ти кажете, ние сме бедни. Какво може да направите за бедни хора? Мисля, можете много да злоупотребявате с тази дума, аз ги разрешавам. С един момчет, който правим за един театрален перформанс, вчера трябва да 200 стола и пишеме на Rights Rental, една от най-големите фирми за отдаване на всякакви такива не знам как да неща, които ви трябва за някакви събития. И пишем, вижте, ние сме бедни актьори, трябва да 200 стола, кажете какво мога да направим. Значи оферта, която ще харесаме най-ефтината. И те казаха ми добре, като за вас 200 лева, и казаха ми добре. Така че това със сигурно сработи. Преговаряйте всичко, абсолютно всичко. Не се казвате дъвките, ако трябва да си преговаряйте, защото не се знае. Но не спестявайте от другите неща. Това е много важно да го имате предвид. Ако сте дизайнер и ще продавате своя дизайнерски труд, купете си супер якия монитор, купете си супер якия компютър, защото ако вие не може да си вършите добре работата на това, което е смисъл, нали, не можете да произвеждате продукта правилно, съответно няма как да искате някой да ви го купи или да е много пазне. Тоест, установете наистина нещата, които ще ви трябват, това са нещата, които са пряко свързани с вашия приход. И за тях покричете парите. Лаш. Дет се казва веднъж ден. И това не е новата ви спортна кола, сега ви казвам. Така. Маркетирайте безплатно, за това малко по-късно ще говорим и т.е. може би малко по-късно след 2 седмици. Как може да маркетирате безплатно? Повече от вас са наясно, социални мрежи, твитери, фейсбуци и още една камара чудеса, които може да направите. Слава Богу, за 10 години. За сега. Сега, не са невероятно ефективни, но когато нямате нищо, определено си е начин да започнете. Не започвайте с супер голямата банер кампания, дайте да похарчим 10 000 лева за реклама. Вие нямате абсолютно никаква идея как се рекламира това нещо, дето още нямате идея как ще го проследете, така че не си губете парите. Когато имате конкретна идея, повярвайте ми, тогава ще знаете, че това е правилното време и място. Добре, сега и няколко начина как можете да усложните живота. Защото то не е само, както се казва, легло от рози. Сега, може да си служите много живота, ако влезете на пазар, в който конкуренцията има субсидии. Да речем, аз Сашо тук ще прави iPhone application и ще го отстрафва. Аз ще правя iPhone application, ама аз имам кеш. Значи,
Ние с него, нали, не сме, реално той никаква конкуренция не ми, защото аз мога да го затеря, когато си поискам. Може да си няма някакви девелопери, някакви дизайнери, той се поти да се чуди от кой приятел да извърнка безплатен монитор, аз вече ще съм, нали, ели къде си. Тоест, нали, ако сте на някаква ниша, ако влизате в някакъв нишов пазар, ако влизате на някакъв конкретен таргет, преценете дали на пазара има играчи, които имат кеша и силата да ви мачкат и правят подобни неща, защото ако е така, наредно ще ви е много трудно и да боотстрапвате също време. Ето е таргетираната ниша. За bootstrapping компанията е много важно да има нишов пазар. Когато направихме Rocky Coca, ние си казахме така, значи имаме хора, които носят кецове, които носят стрит, имаме як артворк, в смисъл това се прави на Запад, нямаме в България много. Ние почваме да рисуваме и да правим тези супер уникални къстъм дизайни, кецове нарисувани и почваме да ги подаваме на един си таргет. Ние на пазара нямаме други играчи. В смисъл ние не се къмпитваме с никой. Значи може да направим най-скъпания кец, с който да се разпадне на следващия ден. И вие като потребители няма с кой да го сравните. Вие не можете да кажете, вие ще има на 12 по-хубаво. Но аз ще на 12 по-хубаво, но те нямат такива. Мисля, такива, които правим, ние само ние ги правим. И докато ние сме в тази позиция, сме в тази ниша, тогава първо потребителите ще са много по-склонни да ви прощат глупостите, които ще правите. Второ, нямате силна конкуренция, която да се борите, т.е. вашия глас ще бъде в един така много приятен тих пазар, който като кажете, аз го правя и всички ще кажат, айде бе, от кога чакаме. Така че пазарът на ниша смисъл определена ниша, която таргетирате, много по-лесно ще ви да bootstrapвате и да продавате бързо и ефективно и да правите по-бързи обороти, които ви трябват. Сега, това сме го пробвали, да правим всичко сами. Ще ви се налага 100%, но не ви го препоръчвам от гледна точка на това, че в много от случаите това ще ви отнеме адски много време и най-вероятно резултатът ще бъде пократителен. Но от друга гледна точка, вашето време е най-ценно, защото когато нямате пари в bootstrapping компанията, когато трябва да направите много неща, които зависят от вас и трябва да ги направите бързо, тогава времето ви е най-големият противник. И ако заключите в това да правите, примерно, някакъв дизайн на лого, без никога сте пускали в Photoshop, най-вероятно ще ви се получи в някакъв момент, ако сте достатъчно упорити, обаче ще отнеме много ценно време, през което бихте могли да достигнете много по-близо до там, където трябва да бъдете. Така че в много случаите преценявайте какво наистина може да направите и за какво може да намерите някой близък приятел да ви го направи безплатно или в много крайни случаи да го аутсорсите на някой и да обещае, че му платите за 6 месеца. Също става. Това също сме го правили, като се опитваме да дадем повече от един продукт. Значи, когато bootstrapвате, по дефалт, в смисъл по подразбиране, вие сте нямате време, нямате пари, вие сте в много сериозен проблем. И ако се опитвате да направите повече един продукт, аз казвате си, ние освен кецове ще вземем да направим и раници. И тогава проблема ми става двоен. Защото раници ли да правя, кецове ли да правя, хората, които ще купуват кецове, тях ли да търся, хората, които ще купуват раници, на тях ли да продавам, какво точно правя, накрая нищо. Абсолютно според мен е задължително. Когато bootstrapвате, избирате си един продукт, който най-ви харесва и който ви струва, че ще бъде най-смислен, според вашите проучвания или вашата интуиция, и работите там, докато не започнете да правите някакви пари от него. Като го закрепите, тогава се местите на следващия му дериватив или на следващия апгрейд. Но не и преди това, защото ще си разводите много усилията и най-вероятно накрая ще приключите с 1, 2, 3 инфаркта на миокарда и никакви пари в джоба. Freemium модела не го препоръчвам, в смисъл Freemium модел за тези вас, които не знаете, пускаме го това безплатно, но то ще е така малко като демо версия до 5 ниво и след това ще пуснем тази цялата другата работа. Това е супер, това работи много добре, обаче не и когато bootstrapвате, защото когато bootstrapвате ви трябва парите веднага, като пуснете Freemium модел, се предполага, че някакви хора ще се вземат безплатното, ще му се радват, в някакъв момент вече като му стане част от живота ще си кажете, сега ми трябва про версията и ще отидете си го купат, само че просто вие нямате това време да чакате до тогава. Затова Freemium модел определено не го препоръчвам, т.е. почвате да чакате до ден едно. Това е положение. Скапна сервис, струва толкова, ако искате.
ако стартирате маркетинг за продукта, това би било много хубаво, защото нали, също идеята беше да продадем първи и после да правим продукт. Нали, за това, че маркетинга го почвате веднага, също отделно. Почвате да предлагате, имам най-страхотния презентър, най-невероятния, още не съм много сигурен как изглежда, но е супер. И ще си купиш. Така че, да, също може да се навлечете време, трябва да си помислиш, ще стане лесния бързо. Проблема на Bootstrap, един основен проблем на Bootstrap, който аз знам като стратегия, е, че става по-бавно. Става по-бавно, защото трябва да го продадете, трябва да дойдете ни пари, те са малко, но ви покажете, но вие нямате много всички тия неща, какво правим с тях и така нататък. Тоест, това ще се случва по-бавно, отколкото ако извадите ни пари, купите си струга, почнете да правите по 20 ментални неща на ден и продавате на 20 щастливи потребители. Така че, трябва да се подготвите, че, както беше казал Гайко Казаки, ще трябва дълго време да живеете на своя инвализ. Не от тази гледна точка, ако сте запазили древната работа, може би няма да ви се наложи, но се подгответе, че това нещо ще ви забави. В смисъл, че нещата ще се случват по-бавно, колкото ви се иска. Всичките безброй итерации, през които трябва да минете, за да си подобрите продукта, ще отнемат много време. Най-вероятно и доста фрустриращо за хората. В бутстрапинга не ви свършва парите, нали, защото не ни трябва да забравяме. Не забравяме, че на нас пари в бутстрапинга не трябва. Това, което ще ви свърши първо в бутстрапинга е мотивацията. И аз това мога да го потвърда от първа ръка. Първо свършва мотивацията. Защото пари има, не са много, какво да направим с тях, обаче във всяка следваща итерация, айде бе, няма ли да стане този продукт, айде бе, няма ли да тръгне вече, какво става. Но при всички положения трябва да бъдете подготвени, че това ще ви отнеме повече време. И тъй са. Мисля да спра да говоря почти вече и ми се ще да направим един опит с вас, който да е следния. Вие ще ми казвате вашите идеи, бизнес идеи или просто някакви идеи, които имате. И ние всички заедно, надявам се в диалог и с моя основна помощ, ще се опитваме да си надхвърляме някаква бустрапинг стратегия. Да видим има ли нещо, което може да се бустрапне, което не може да се бустрапне, давате си. Първи въпрос, може ли за early adopters процеса? Това са първите клиенти, защото това мисля, че не го казвам. За early adopters си имаш предвид? Че това са първите хора, които трябва да ще купат. Зависи на какъв пазар да стъпваш, защото има настъпваш на пазар, който не си иновативен. В смисъл, че early adopters са хора, които ще вземат някаква технология, която няма. Мисля, нали, много зависи от бизнеса ти. При всички положения, това early adopters са много ценни и те даже това са хората, да ги наречем early adopters. Те са много ценни за bootstrapping бизнеса, защото стратегията, защото те са първо ще скочат да купат нещо, което тотално не е тествано, второ ще дадат много пари за това. Трето, много е вероятно, че ще ви пустят половината ви, които ще направи. Защото си кажа, това е първото, няма значение, в смисъл, както това е да си купиш първи iPhone, важно, че ти е в джоба, нищо, че не може. Така че със сигурност, ако сте в такъв бизнес, който предполага хора, които са наистина такива, имат такова поведение като early adopters, в смисъл, които са гиги, които са готови да си купят това нещо, защото е купят. Това е много яко, защото трябва да почне от тях. Но пак така, много зависи. Ако ще правим кифли с мармалад, нали, това не върши особено. Може би има някакви такива супер маниасни кифли, които се бират нощ, и пеят някакви мантри, ама аз не знам. За какво кажеш? И казвам, кои са тогава при такъв стандартен бизнес? Кои са първите хора? Кои са първите хора? Може да бъде всеки един. Значи много си бизнес. Дай някакъв конкретен пример и ще го мислим. Айде. Добре, това са кифлите. Добре, тогава просто да си отстрани, примерно, не там, където има 1000 сладкарнички, но отидеш някакъв отстрани, където няма. Може да продаваш някой, който няма. Можеш да продаваш при кифите лесно. В смисъл, минавам, да речем, правя вебсайт или минавам по домовете, взимам поръчките, след това отивам при някаква пекарня. Тоест иновацията на друго място. Да, правя, след това отивам при една пекарня и казвам им, аз поръчвам 200 000 кифле сега. Кеша и на други ден ги доставим. Не знам, с комплимент чаша на. Тоест е възможно. Но в крайна сметка пак има иновация. Разбира се, мисля, че за какво ще го правите. Иначе ще бъде много трудно да се конкурирате с някой, който вече е на пазара и предлага също нещо.
вие няма да, нали, ако то вече го има като продукт, едва ли ще се хвърляте да го правите отново. Добре, някакви бизнес идеи нямате ли, които да искате да боотстрапнем или всичко ви е ясно и мога да си ходим вече? Защото ма не, добре. Да. Как не целим да създаваме продукт, да подаваме услуга? Още по-добре. Още по-добре, защото услугата е още полезна. Мисля, там няма, не ни трябва струва, не ни трябва нищо. В смисъл, може да излъжеме, че мога да правим всичко. Нали? Знаеш, ние красотата на консултинг бизнеса отиваме, говориме си, да, няма никакъв проблем. Инжектоплактор, разбира се, предлагаме 3 варианта и след това се прибираме Google, what is инжектоплактор. Така че услугата е много подателна на боотстрапинг стратегия. Направо е чудно. Да речем, имаш някаква идея конкретна или нямаш? Да, бе. За какво? Какво ще консултираме? Перформанс? За какво? На какво ще перформаме? Работа на екипи, проблеми... Добре, team efficiency ще правим, някакъв HR да наречем. Добре, ето. Значи, ти имаш някакъв, предполагаме, че ти имаш някакъв knowledge, нали така? И значи ще направиш компания, която ще консултира вашите, в смисъл на големи, средни, малки някакви компании, които се насочил. Екипите дали са ефективни, като ги тества и ги измерва с някакви тестове и след това дава анализ, казва, то го уволни, то го повиши, то за нищо не става, то да се смениме. Тоест това трябва да е резултат. Това е бизнес, който искаме да направим или ние не го разбираме. Идеята е да се оптимизира работата, смисъл много рядко уволнени. Добре, извинявай. Да, искаме да постигнем примерно Booster Performance 30%. Така, значи, какво можеш да направиш ти? Значи, първо трябва да валидираш идеята дали това нещо изобщо някой го иска. Нали така? Можеш да си пуснеш една реклама в Facebook или в Google или някъде другаде. Можеш в LinkedIn. Даже LinkedIn може би е много добра идея, защото там ще фанеш HR. Мисля, че си ги таргетираш в България, такива и такива, така е компания, толкова възрастни, готини или готини и така нататък. Пускаш в LinkedIn тази реклама и кажеш, HR компания, кръщаваш някакси, правим какво си, 30% бустъп на всички екипи, гарантирани. И гледаме какво става и хората почват да цъкат и си взел на домен, че слагаш си един лендинг пейдж и кажеш, значи нашата нова иновативна методология, не си Дарвин, Да Винчи, това си технология, дава абсолютно невероятен резултат. Идваме, деплойваме, не ни усещате, за 2 дни, на третия ден супер резултат и казваме всичко както е. Buy in, out, запиши се, много сме взети, много ни търсят, запиши се, нали? И гледаш какво става. В смисъл, идват някакви хора, цъкат, пишат ти въпроси на мейл, записват се ти им кажеш, ние имаме свободни часове, чак след 3 месеца. Да, в момента, в който запишеш при Sign Shelf, да речем някакви хора заинтересовани, т.е. контакти, вече можеш да отидеш да си намериш правилните хора, да мисля, ти имаш някаква идея за това, да имаш някакви идеи, какви хора ти трябва, какво ти трябва, да намериш този ресурс. Примерно, идваш при нея и кажеш, какво сега смисъл, имам тук 20 клиента, малки смисъл, Deloitte, KPMG, такива някакви са. Така ли? Да, просто скромно, супер, ако си ти има наличен още по-добре, даже няма какво да ги лъжеш. Така че привличаш си хората, които ти трябват като ресурси и почваш да обработваш тия заявки. Защото ти реално вече имаш някакви хора, които са заинтересовали, които са каснали на това нещо, казва се, да, искам го дай да направим една среща, да видим за какво става въпрос. И ти оттам нататък, където се казва, половината работа си е свършил. Ако имаш да разработиш продукт, трябва да инвестираш, примерно, сега не знам методологията каква е, дали изисква да имаш някакви компютри, някакъв софтуер, дали трябва да разпишеш цялото нещо. Лист хартия върши работа. Добре, да. Ами, чудесно, значи ти след се вика си готов да продаваш. Само въпрос е да направиш смисъл първите стъпки, за да захванеш клиентите. Имаш и работа така, когато ходиш от 9 до 6. Не, в момента. Значи, какво правиш тук? Значи, какво правиш тук? Къде си почвай да работиш по въпрос? Добре, няма нещо друго от това, което можем да добавим, някакви идеи. Ти благодаря, не го бях погледал по този начин. То всъщност аз не казвам нищо много, просто го гледам
Те е там, другата страна. Добре, някакви други идеи, някакви има ли, които можем да разцъкаме? Например, тениски, уникални. Сега съм малко, да. Кажи за тениски, уникални тениски. Ние ще имат даден детайл, който се... Например, както шапката на Бърбари, после хората искат. Добре. Така. За да правим тениски, ни трябват някакви машини, предполагам. Нали, за тениски. Трябват някакви тениски, може би, да шиеме или да внасяме. Ще внасяме. Не знам, ти трябва да имаш някакво проучване. Просто трябва да внасяме тениски от Китай. Висококачествени тениски, $4 кораба в Африка. Така, ще трябват тениски, които струват пари, трябват някакви машини, трябват дизайнери, нали, трябва дизайнер, не трябва да направи дизайна на тениската. Какво ще ни трябва? Магазин може с онлайн магазин да минем някакъв. Така. И трябва някакъв бесен маркетинг, в смисъл трябва нещо много да ги излъжим тия хора, че това е най-якото на света, което те просто не са имали така тенски. Значи това е са виждали тенски до сега, само си мисли, че са виждали тенски. Така. Значи как можем да бустратнем тази идея? Човека няма пари сега, това се дава скъпо. Факт. Какво правим, какво можем да направим относно неговата идея? Имате ли някакви такива? Племен печатането на тениски по 10 лева. Ще ги взема в Племен и го кара в 15. Идеално, ето, Племен 10 лева. Така. Трябва да направиш някакъв идиотски маркетинг, примерно можеш да накараш, да речем, Миро да си облече така тениски и излезе да пее на някакъв процент. Да, сигурно се. Измислям, т.е. нещо, което можем да направим това. Може да седиш, примерно да намериш къде живее Миро или някой друг, да измислям си, и да го дебнеш с така облечен тениски, и като излезе. Създай фейсбук страница, кажи на хората 5000 човека, ако останат фенове, ще раздадеш 100 тениски. Да. Всичките станат, раздай 100 тениски, значи има търсене. Между време ще зададеш въпроси на хората и ще събереш идеи. Да, може да направиш какво им хареса или какво не им хареса. Може да направиш най-яката, може да направиш такъв пул в интернет, коя е най-скучната тениска, която сте виждали, и ние такава никога не да направим. В смисъл да видиш наистина какво се кефят хората и какво бих направил. Мисля, това спешъл офер. Какво ще им предложиш ти, което е по-яко. Можеш да кажеш така, може да отидеш в сайт за групово пазаруване или ти сам да си направиш, да си организираш такова групово пазаруване и да кажеш, ако 100 човека си купат тениски, сега ми ги кешират, нали? Примерно утре ще им дам 2. И примерно 100 човека ти дадат 15 лева, взимаш 500 лева, отидеш при него в Племен имаш. Да, отидеш при него, той ти ги прави, кажеш, че 200 тениски ти поръчно дай някаква отстъпка. 10 лева е пълен обид. Правиш ги, нищо не изкарваш тази работа, нали? Връщаш ги примерно, айде ще изкараш едно кафе за бензин и вече имаш 100 клиента, нали, които вече носят гордо твоите тениски. Тоест, тръгваме от някъде и вървим някъде. Може да направиш някакви неща, може да организираш някакво събитие, смисъл, може да отидеш при... Измислям си някаква, да речем, ако твой таргет са, примерно, скейтерите, може да отидеш в скейтинг парка в там пресуна се и да си направиш някаква сделка. Не знам, имаш много варианти. Но въпросът с тениските наистина е лесен, защото тениски можеш да продаваш онлайн, което значи можеш да взимаш парите преди да доставиш. И ако доставката ти е 2 дни или 3 дни или 5 дни, ти можеш да отидеш при тия хора, вземеш парите, да отидеш при хората в Плевен, които вероятно ще купиш до някакво време, както гледам как поръчваш от тях, и да закупиш тениската и да я върнеш обратно. Например, 7BG, не така бе? Да, 7BG, ние учетохме Пловдив, които направиха този сайт за такива тениски, които слагаш си там, uploadиш някаква картинка, слагаш я, поръчваш я, плащаш и след 7 дни, 5 дни ти пристига това нещо, да си го направил. Страхотен бизнес, наистина супер бизнес. Който след това се върви сам, няма кой знае какво да прави. Свързали се с човека Хикс, който мога печата тениски и внася тениски и се занимава с тази работа и те се просто не осигуряват продажба. Взимат си тази част, която е за тях като печала и нещата си върват. Тоест,
е възможно без никакъв проблем да правиш да продаш такова нещо, да продаш и те в момента и да взимаш парите предварително. Аз нямам собствен проблем. Чакай само секунда, че тук имахме. Слушай. Значи, внос на соларни зарядни за телефони. Соларни зарядни за телефони. Откъде ще ги внасям? От Китай ли ще ги внасям? Ами, това е въпросът. Сигурно в Китай ще ги внасям, сигурно предвид конюнктурата на производството в момента. Сигурно там ще ги внасям. Добре, таргет търсене, хора, които ползват мобилни телефони, като приятен таргет. Доколко обаче българите вече доколко се такова нещо? Ами, защо не го проверим това? Мисля, какъв ни е проблема да го проверим това, абсолютно същата схема, в която си говорихме с него за услуги. Вероятно въпросът е дали българин готов да си купи сега. Аз мисля, защото аз съм германус и ги внасяме както... тук ни оставаха едни контейнери отзад на екрана, накрая в кораба, ако искаш да ги свалим от тях, нали? Айде свалим. Значи може да видим колко обяви, примерно, за такива неща в интернет. Ама не, това не е правилното разсъждение, защото може да 1000 обяви и никой не си купува. И искаме да знаем колко ще си купуват, нали така? И пак стигаме до въпроса колко биха си купили, за да знаем колко да внесем и да им го продадем. Така че в това конкретен случай аз бих отишъл наистина, в смисъл съвсем конкретно бих си говорил с хората. Ето тук имаме 50 човека, които всичките имат мобилни телефони. Аз ще кажа, че аз веднага бих си купил. Според ви си каква цена. Защото това е хубав въпрос, няма представа. В смисъл най-вероятно ще си направя някакъв също. Бих си купил, защото кола в планината и знам колко е гадно да свърши телефона на най-неподходящо място. Много хора ще кажат, защо аз си го зареждам по 3 пъти на ден, не ми трябва. Но въпросът е наистина първо да установим колко хора биха си купили такова нещо наистина. Какви си им очакването към този продукт, защото това е много важно. В смисъл, аз бих си купил, обаче първо ме притеснява да не ми изката телефона, защото е някакво, нали, което е универсално и вече веднъж съм си патил от нещо подобно. Също така притеснява, в смисъл, интересно ми е всъщност как работи, колко време ще трябва да седа и да го прехрана слънце, за да се случи нещо. Тоест има най-различни неща, които хората ще питат. Въпросът обаче е, че какво ни пречи пак да се обърнем към интернет, да направим някакъв сайт, който да докараме хора, или даже ти трябва сайт, в смисъл Facebook page е правилно, не това, което ти трябва да е. Един Facebook page, една Facebook, соларно зареждане на телефони, да кажем не на замърсяването, не на тока, не на НЕК, да ги затрояме, нали, и да почнем всички на слънце да си зареждаме телефоните. И докараме хора и да почнем дискусия. Какви са вариантите? Ето това са моделите, които са си намерили в интернет, кой ви харесва най-много, това ли е най-много, тази цена добра ли е, какво ще кажете, кое е по-ефтино, какво ще кажете, кое е по-скъпо. И хората, те ще почнат сами да си говорят. В смисъл, хората много обичат да си говорят. Като, ето виж, примерно, аз седя тук 2 часа и сега изморявам изобщо. Така че хората ще почнат да си споделят някакви неща, ще кажат, да, моят такъв, аз съм имал, не става, аз съм много доволен от тези въпроси. И всъщност ще предизвикаш някаква дискусия, която ще даде някаква идея за това какво е настроението на пазара. И може би също така и някаква идея каква е демографията на хората, които ще си купуват. Мисля, ще продаваме на 25 до 35 с едикви си телефони. Примерно смартфони са потребители с едикви, защото аз ще кажа, моя Nokia държи по 5 дни, не ми трябва. Моя обаче Android и пада на всеки 2 часа. Така че ще си получиш картинката за пазара и тогава ще знаеш точно какви хора, колко пари ще дадат, какво биха си купили от тия неща. Тогава вече можеш да отидеш, да се свържиш с производители или с хора, които внасят и колкото могат да доставят, да си преговориш цената и това, което можеш да направиш, е да направиш при себе си приордер. Отново в тази страница, в която вече ти имаш тия хора, ще са там, те са казали, да, готови сме да пазаруваме и казваме, добре, хора, дайте сега да съвремени 1000 човека или 100 човека, да дадем едни пари и да ги поръчаме тия неща. Примерно, ние може да организираме това за вас. Измислям се. Тоест, аз лично бих подходил в някаква така схема. Може да има и някакви други схеми. Ти искаш нещо кажа? В момента, в който реализираме първата продажа, те са 20, 30, 50 тениски или каквото и да е, няма ли време да се появи играч, който ще е способен да има някакъв ресурс, който да направи това на мащаба и фактически да включи чисто ценово да включи? Ами, това
Това ми беше много сериозно притеснение, когато оправихме Rocket. Защото си казахме, сега ние нямаме никакви пари, ще почнем тук да изсмеваме тия кецове и те хората като видят колко е яко и всички от Nike от повече ще се чупат, нали, и ще ни разбият. Нищо такова не се случи. По принцип си прав. Ако ти имаш много пари и се чуеш какво да ги правиш, и спечелиш много пари от това цялото нещо, и седиш и демиш и го фащаш както и тръгват с кецове и напипал някаква ниша, най-вероятно може да му скажеш играта за, както се казва, за много време. Въпрос обаче хората, които могат да го направят, не ги интересуват тия неща. Това, че той продаде 40-50 тениски, ако ти си в бизнес с тениски, примерно при тези бизнеси и продаваш 5 магазина в мола, това интересува ли те? Мисля, ти ще разбереш за него много след като той вече е много напред с нещата. Така че аз по-скоро не бих се притеснявал това. Ако си напипал някаква страхотна ниша, която е много, смисъл, много хора гледат към нея и нали, си извадя някакъв супер, нещо супер готино, тогава да, обаче веднага ти дам пример с Facebook, смисъл. Зукербърг вади Фейсбук в общежитието на Харвард и това, че е супер невероятен продукт, не става ясно на никой веднага, освен може би на Шон от Napster, обаче в крайна сметка това е продукт, който се реализира много дни по-късно, след като вече се набрали инвестиции и тъна. Така че след като за него е било окей, и в една ниша, както е супер ход. Всички се гледат там и се чуват кое ще следваш по YouTube, кое ще следваш по Google. И то пак успява за един човек, успява да си го извади така 3 от ръкава и да ги извади всички. Така че по-скоро си мисля, че не е особено голям проблем, който ще седи на първо четене при вас. Добре, колко ни стана часа в този ред на мисли? 8:46. Добре, някакви заключителни... Да, слушам. Повярвам ли сте едно питане в отношение на добре, ние ще го пробваме да го продадем преди сме го раздали, обаче как ще сведем минимум разочарованието на хората, на които вече сме го продали, ако ние не сме успели в някакъв определен период от време да им отговорим по някакъв начин. Защото това... Тоест да го доставиме? Да им го доставиме, да извършим това, което сме им обещали. Мисля, аз ти продавам нещо, обаче аз го нямам. И всеки човек психологически си има някакво време, в което той може да чака. Да. Ако направим така с едно 100 човека, които примерно сме преценили, нали, така сме получили, и как ще го минимизираме това нещо, защото... Значи, никой не е застрахован да се отселя до там. Ако ти си нещо и правиш нещо за първи път, е голям вероятността да има към теб интерес. Обаче и голям вероятността да се спомнят като първият човек, който го е правил това и който нали ги излъгал. Факт, така. Сега, при всички положения, когато се стигне до там, че имате някакви разочаровани потребители, нали, които вашите първи опити не са зарадвали особено много, имате няколко варианта, не са много. Аз лично, какво бих направил? Мисля, аз лично бих бил абсолютно откровен и бих казал, виж, какво мислят и наистина си на първия. Да, признавам, че това, което продавахме първи души. Нали? Това, което мога да направя за тебе, примерно да го вземем, да го преправим в рамките на някакъв срок, или да ти дадем дискаунт в следващото, или еди какво си, нали? Тоест да направя нещо за тебе, което да бъде така, като подарък, нали? С идеята е, като извинение, че това да се случва. Има предвид, че дори големи компании като Apple, когато изкарах iPhone 4 и не им работеше антената, като го фанеш е така. Нали? Нищо не казаха на потребителите. Ми казаха, извиняйте, много че ви продавахме този супер скъп телефон на 20 милиона потребители и не ви работи. Казаха, служете си хълъвче. Нали? Което за мен беше тотален абсурд. Това е компания, която, нали, ако ти ми продадеш на мен и аз съм недоволен, ще го... Нали... Да, си руши имиджа, крайна. Ами, така като ги гледам, като гледам последния квартал до 2011. Те имат голяма база, на която да рушат се пак. Не, те имат нагоре, което е по-лошо. Но мисълта ми е, че да, аз бих бил така. Смисъл бих бил откровен с хората, на които сме продали нещо, което не е окей. Бихме намерили някакъв solution, т.е. някакъв комплимент на тях, за да бъдат поне малко смечени. Много от тях ще загубиш, някои от тях няма да бъдат правилните вестоноси на твоята марка. Със сигурност, обаче ти нямаш застраховка, дори аз да дойда да ти дам огромна инвестиция и ти да направиш всичко, както си мислиш, че е правилно, ти нямаш абсолютно застраховка, че и гаранции, че няма да стане пак така. Мисля това, че го правиш
на итерации на лукове не значи, че иначе би станало по-добре. Не, защото когато тръгваш така без да имаш никакво понятие, нали, това какво ще бъде, как ще го направя, обикновено времето за изработване на това, което, нали, освен ако не е услуга и ти ще извършваш тази услуга, се оказва по-голямо, отколкото си предполагал и страшно много повече корекции се правят и се получава един процес и ти експериментираш с някакви много хора, които ако станат толкова много, че изведнъж да почват да бълват, нали, гадости за тебе, има вероятност, примерно цяла държава, примерно, ако експериментираш в България, да си я отвиш. Факт, така е, съгласен съм, може да стане. По-скоро съм скептичен, че няма точно Тоест, така. да се минимизира така, да го избегнат максимално. Първо, дори да искаш, ти няма да можеш да привлечеш чак толкова много хора, които да имат реално значимо социална сила да обърнат нещата срещу тебе, защото нали, ти без пари и безплатен маркетинг и без продукти, без някаква добра дума и добра история назад, времето, не са много хора, които ще се вържат. Това е истина. В смисъл, ще се вържат малко хора. Така че ти преди всичко не стартираш с малко хора в началото, докато правиш тази итерация. Другото нещо, което е много важно да го подценяваме. Ако ти имаш хората, които ще купуват вече, ако ти имаш 10 казали като продукт ще купуват, да знаеш казали се какво искат. И на тебе това сега ти трябва някакви пари, за да го направиш този продукт. Ти вече можеш да дойдеш преди един инвеститор и да кажеш, знаеш какво? Мисля, аз ги имам хора да вече купуват, знам какво трябва да направим, трябва да толкова пари да го произведат, т.е. може да отидеш по другия път. И можеш да вземеш парите и да отидеш и да направиш нещата както трябва, защото ти вече имаш по-сложно от масата реално. Мисля, ето това е една мейлинг листа от 1500 човека, които казаха buy, I will buy. Което вече е нещо, за което всеки инвеститор би ти слушал. Така че не е задължително да ти наистина да не мога да направиш този продукт. Ти може да успееш да направиш продукта. Хубаво, разбира се, преди да започнете всички експерименти, да си направите добре, речете да си сметате колко време би ви трябвало, какво би струвало, или както си говорим за тези слайди, трябва да сме наясно преди да продаваме слайдите зарядни. Какви има, що има, как се, колко струват, кой ги прави, кой ги доставя, колко влизаш в alibaba.com и виждаш колко струва 10 000 броя хартии, кога ги доставят. Защото трябва да си наясно. И реално като кажеш, да, за 3 месеца ще ти пусна продукта, но не си можеш да ти си 3 месеца направиш този продукт и на тези ще става 3 години на 3 месеца. Така че с правилен планинг, според мен, може да го минимизираш. С булшит можеш да го отложиш за малко. С някакво честно отношение, най-вероятно може някъде да ти простят. Със сигурност някой ще загубиш, трябва да си отдесни. Не трябва да си наясно, че някои хора ще мразят тях живота, да се продава. Примерно, тенджера, която не се затваря добре. Така че... Има ли някакво изследване, което примерно казва колко са склонни във време за хората да чакат за нещо ново, което им е интересно? Не, няма, защото това е много важно, в смисъл ти какво им предлагаш. Ако ти, примерно, ако ти дойдеш при мен и кажеш, знаеш какво, аз имам батерия, която
Така че мислиш, момент, който си направиш тази сметка, ще стане. А как ще си направиш тази сметка? В Google има си. Добре, някой друг последни думи и да си изпея колко имам да ви кажа още и да си ходим. Така, първото нещо, което искам да ви кажа, че на 7 февруари правим Open Cafe в плюс това. Тези от вас, които не са били, т.е. тези от вас, които са били, знаят какво е, предполагам, ще дойдат пак. Тези, които не са били, Open Cafe е формат на едни такива супер ангажиращи свободни срещи на хора, които имат идеи и правят бизнес, и не само, може да просто имат идеи. Събираме се на това място, говорим се помежду си, правим се нетворкинг, разменяме координати, разменяме идеи и също така от време време, който иска, може да излезе и направи презентация на своите идеи. Пише на някой от стартъп, мейлите на стартъп ги имате, т.е. имате някакви мейл на стартъп сигурност, пишете ни, аз имам и това си действам да презентирам на Open Cafe, ние ви казваме супер, идвайте на еди кога си и идвате и напалмате се пред една група хора и си излагате точно като ден. И си казвате идеята, след това получавате фидбек от всички хора. В България, както знаете, всички знаят по-добре от вас, така че ще ви бъде много интересно със сигурност. И освен това ще получите така, смисъл, ще си потренирате малко презентационните умения и странична треска и така. Интересни неща. Идвайте, със сигурност има интересни хора, с които може да се запознаете и да ви бъдат полезни, особено ако имат някакви конкретни идеи за реализиране. Следващия буткемп не е на 16 февруари, се оказа, т.е. не се знае дали ще е на 16 февруари, обаче ще бъде много интересен. Около 16 ще бъде, да, около 16 ще бъде. Ще разберете, като мислите Фейсбука, примерно. И Крис Георгиев ще говори, Крис има много интересни бизнеси, свързани с интернет, продажба на сток имиджи, свързани с веб дизайн и Facebook application. И човек си е доста вътре в маркетинга и ще ни разказва как да правим, колко ме сложи темата, популяризиране и позициониране на международен пазар с нулев бюджет. Така, вижте, ние много обичаме теми, в които няма никакви пари за месец. Така че това сигурно ще е интересно, ще говорим за това как може да продаваме без пари, днес ще ми много любима тема. Чисто нов стартъп ще правим в Благоевград на 25 март, много силно се очертава, всички университети са вътре и в момента преговаряме с Обама, той може би няма се съгласи, но той инвестира с капан предприемач, така че не е така. Ще бъде много интересно, ако някой иска да се разходи 25 марта до Благоевград, сигурност смятам, че се заслужава. Който от вас е бил на стартъп конференция, знае за какво става въпрос, който не е бил, излизате и много яки лектори, разказват как се прави бизнеси, ние всичките сме се зареждаме с нова енергия и след това разбиваме всякакви граници. И също така накрая да кажа, че набираме доброволци за себе си, за пиар и за други работи, които ние знаем какви са. Тоест, всяки доброволци и стартъп, защото не трябва да организираме тези събития и други такива, да правим някакви конференции, да намираме готни лектори, да ви вкарваме, които ви разказват супер умни неща, не такива като мен, които не ви разказват нищо интересно. Така че ако някой се занимава с тази работа, заплащането е гадно, работното време е още по-гадно, няма абсолютно никакви дивиденти, но за сметка на това е адската веселба, така че може да заповядате при мене, при Иво и да ни пишете на мейлите и така го няма, няма значение. В смисъл, намирате някъде, пишете искам и ние ви определяваме веднага. И накрая да ви кажа, че ви благодаря много, че ми изтърпяхте и да ви пожелая много хубав вечер и ако имате някакви въпроси, ето са. И фидбек. Ще пратиме фидбек, да ни пратите фидбек.